Наталия Йорданова сега ще ни каже как вървят цените. Тя ще ни срещне с един собственик на малка бензиностанция. Намира се в Русе. Как вървят там цените? И каква е прогнозата? Как ще продължат да се покачват или се очаква понижаване на стойностите на колонката на бензиностанциите? Всичко това сега от Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Лора, здравей. Мисля, че както и твоят събеседник завърши с думите, че очаква държавата да се намеси, за да има известно понижение в цените на горивата, е единомисленик и с моя събеседник. Но от вчера насам това, което забелязахме, има леко понижение в цената на най-масовият бензин А95. Но и да, има бензиностанции, в които от известно време цените за този бензин са 3 лева и 15, 3 лева и 17 стотинки. Господин Пенгезов, здравейте. Здравейте. Говорихме си вчера с вас, нормално ли е да бъде над 3 лева най-масовия бензин? И то говорим основно за хора като вас, които сте извън на веригите, имате по-малък бизнес петролен. Да. Ами, по принцип, повечето от колегите работят на по-ниски цени от веригите. Както виждате, и ние винаги сме били с по-ниски цени. Би било нормално, ако се отнася за населени места, които са малки, примерно, които в момента след активния туристически сезон вече нямат достатъчно обеми за продажби и които, за да така преминат през зимата, без да затварят, трябва да дигнат цените. Така. А иначе, според вас, какви трябва да бъдат цените? Сутринта слушах анализатор, който каза, че спрямо сегашните цени, средни цени по бензиностанциите, би трябвало горивата да са с около 30 стотинки по-надолу. Вашето мнение? Ами, при съответната цена на петрола през миналата година, която беше горе до 85-6 долара, цената миналата година беше по-висока, беше над 3 лева. Не знам доколко това решение на Европейската комисия за руския петрол да се плаща не повече от 60 долара на барел се изпълнява, но ако то се изпълнява, наистина цените трябва да са надолу. Поред вас, какви мерки трябва да се предприемат, за да не плащаме отново над 3 лева и би ли могло да очакваме вашата прогноза да е такава по-ниски цени под 3 лева? Имайте преди, че последните 2-3 години инфлацията се отрази много тежко на хората, което естествено се отрази и на сектора. Паднаха обемите, което означава, че все пак разхода за продажба на литър гориво се е увеличил. Там и цената. Там и цената, да. Резервните части също много поскъпнаха. Примерно резервна част за газ колонката, която аз преди 2 години купих на 350 лева, в момента е 690. Цените би трябвало да са малко по-високи от нормалното, за да може обектите да функционират. Но има и нещо друго. Още в началото на годината се говореше как Лукойл ще плащат авансов данък и този авансов данък ще се използва за компенсиране на потребителите, защото в момента Лукойл прави свръхпечалба. Тя би трябвало да бъде облагана. Би трябвало да бъде облагана и би трябвало да бъде преразпределена, за да се намали малко тежестта върху хората. Това ли е решение? Естествено, че това е решението, само че ето края на септември сме, все още нищо не е направено. Прогнозата ви тогава за следващите дни с едно изречение, че сме на финал на разговора? Ами, прогнозата е, че цените ще се задържат на тези нива. Повишението се случва от около 2-3 месеца. Цените вървят с 3-4 стотинки. Толкова, колкото виждаме и на колонката зад мен. Благодаря и на моя събеседник. Благодарим.